С лятно настроение ще завършим днешното 12+3 и с гръцкия остров Амулияни ще ни разходи Ангелина Пискова. По-малко от 400 км делят този остров от София. Амулияни, който е част от Халкидическия полуостров, е дълъг едва 4,5 км, от които заселената територия е много по-малко от половината. Селцето има 600 постоянни жители, но през летния сезон островчето направо се пръсва по шевовете. Хората казват, че през юли-август тази малка земя събира до 6000 души. Основно средство за придвижване е моторът. Домакините са построили спретнати къщички на по 2 етажа. Основен техен поминък са риболовът и туризмът. Вторият определено владеят. Всеки турист, влязал в таверна, остава с усещането, че са чакали единствено него. И винаги има някаква екстра извън сметката. Хлябът също не се заплаща. Същото важи и за чадърите и шезлонгите на плажа, които обикновенно се стопанисват от някое капанче. Не са съвсем безплатни. В момента, в който се настаните, пристига барманът и ви предлага нещо за пиене. Културата изисква да си поръчате поне едно кафе, заради това, че използвате атрибутите. Цената му е 2 евро. Островът е населен от преди по-малко от век от бежанци, прокудени от турците от Мала Азия. Преди това Амулияни е бил собственост на Свети Велик манастир Ватопед, който го дарява на бежанците през 1925 година. Потомък на такива бежанци е Елени Цъкни, собственик на най-големия хотел на Амулияни. Когато са ни изселили от Турция, баща ми е бил на 3 годинки. В началото са ги водили на други места, но тъй като те са островитяни по произход, са избрали Амулияни заедно с многото съпътстващи проблеми. Животът е бил доста труден преди 90 години. Не е имало лекари, лекарства, вода, дори и къщи. Живеели са в палатки. Обаче са били много трудолюбиви и много са се обичали помежду си. Тези 600 души не са просто жители на острова, а нещо много повече, казва Елени Цъкни. Хората са свързани един с друг. Малко по малко са построили този остров, страдали са в началото, но сега всичко е под контрол. На острова живеят 3 българки. Христина Илиева, по мъж Тирополи, живее на Амулияни от 18 години. Работи в семейния бизнес, таверната на съпруга си Димитри. Христина признава, че в началото не й е било лесно да свикне с местните нрави. Понеже идвам от доста по-голям град, в Плевен съм родена, тук бях буквално като въздух под налягане. В Тенджера под налягане се чувствах, че ще гръмна. Обаче се свиква и с различията, и с характера на хората, с начина на живот. Още една отличителна черта в Амулияни. Къщите и колите стоят отключени. Защото на практика престъпност няма. Поне тежка, твърди Христина. Иначе малки инциденти се помнят. Имало е такива инциденти преди около 6-7 години. Хора външни дошли за пръв път да работят тук на острова, чужденци, които са се поблазнявали от това отворено нещо. Отворена кола, отворено моторче с ключовете на него, отворена къща и са си позволявали разни такива дребни посегателства, но много бързо са намирали извън острова, защото и местните хора някакси не се вписват с такава атмосфера. Ако искаш да живееш с нас, ще спазваш законите, както и всеки човек. Като отидеш на нова къща, спазваш законите на новата къща. Така се живее мирно. Някои младежи така, ако се понапият лятно време, може да направят някаква глупост, но това се прощава, защото хората тук не са направиш нещо, върви в затвора. Имат разбиране, дават ти възможност да се поправиш, да поискаш извинение. Тук, между другото, много вярват на извинението. Местните хора и моторите и колите, вещите си могат да ги остават и насред пътя. Никой не пипа нищо чуждо. И на това си учим децата още от най-малка възраст. Щом това нещо не си го оставил ти тук, нямаш право да го пипаш. Не да го вземеш, да го пипаш. Яна е най-голямата дъщеря на Христина и Димитри, на 18 години. Също работи в таверната на баща си, макар все още да е ученичка. Родена е и е израснала на Амулияни, но говори български свободно. Яна трябва да завърши гимназия тази година. Родила е скоро детенце.
И не само, че никой не я е изключил от училище, а всеки на острова й е подал ръка. Всички ще помогнат. Ако почнем от училището до приятелите, например, и всичко. От училището от отсъствие, с уроците. Може да заслужавам оценка за 11, но ще ми служат 18, 19, нали? Само и само с извинението, че бременна, нали, не може, има дете, нали, не може да учи, ама ми е слава от оценката. От отсъствието, нали, имам повече отсъствие, ще ми ги махнат половината, нали, може да е незаконно, ама ще ми ги махнат. Приятелите, например, да ти помогнем с уроците, значи този урок, дето не си успяла да го напишеш, значи това упражнение ти го кажем да го напишеш, нали, всичко. За 12+3 Ангелина Пискова.